Здравейте! Днес ще реагираме на още едно видео на Стан, именно видове участници в Shik Brother. Абонирайте се за Стан, за мене също и айде нека да започваме. Аз съм Ефросина Лакаки. Няма значение на колко години сега, няма да задаваме такива въпроси и да ме питате, няма да ви отговоря. От град Пловдив и съм най-добрата фризьорка. Не, клафьорка, защото фризьорка е много е селско. И съм най-добрата клафьорка в целия град. Да не кажа в цяла България. В свободното си време съм фризьорка, в несвободното си време съм клюкарка. Но по принцип ги смесвам и двете на работното място. В работата си съм чувала много тайни. При мен идват всякакви клиенти, от знаменитости до най-обикновени селски бички. Това да не мога го кажа, а? Не, малко е просташко, ако може да го клъцнете след това. Да не изглежда като някаква бати простата. Да го дам ли това от начало? При мен идват всякакви клиенти. От известни личности до най-обикновени скромни жени от квартала. Селянките, нали? В това го замених. Зад гърба си имам 3 успешни развода. Все на мои много добри приятелки. Успешни, защото успяха да вземат голяма издръжка. Как стана? В принцип аз много държа на дискретността в моята работа, но идват в салона, в моя салон всякакви... Не в моя салон, ние делим найма с Маржилота, това е колежката, тя ме добре, няма значение. Да речем в моя салон идват всякакви хора, любовници, кой с кой приспал, кой такова. И аз нали слушам, но по някой път дъна. Влизам в къщата на Shik Brother, за да ви докажа, че мога да забъркам интрига за по-малко от 24 часа. Как? Вие ме вкарайте, па ще видим. Семейна съм, да. Имам една дъщеря, Светла. Светли майко, ако ме гледаш, мъжа ми той няма да ме гледа, такива тъпоти не гледа по телевизора, само мача. И така, имала съм вземани даване с почти всеки един от комшиите в нашия вход. Но, както казах, то остава за 4 стени. Каквото и да значи това. Да влизам ли вече? Айде. Здравейте на всички, аз съм Стан и съм сигурен, че нямате търпение да разберете какво ще се случи, когато Ефрото прекрачи прага на къщата на Shik Brother и кой ли може би я чака вътре. Вижте сега. Да, кажете какво? Да кажа, че е много хубава къщата? Някоя... Ставър, ти какво правиш тук, бе? О, Ефро, ти какво правиш тук? Не влизам, ето ма в къщата съм. Боже! Ще правим компания. От всичките ми комши, точно теб ли намериха да вкарат, бе? Друга песен пееш, когато... Тихо, че... Добре, че мъжа ми не ги гледа тия тъпоти, защото щеш да е бесен, ти казвам направо. Види ли, ако това ще стане бесен? Ще влезе тук, ще щупя врати и всичко на тази поръчена къща и ще ти избие, забити ще ти избие. Пау. Ти знаеш, че ми даваха такава близалка за синхроните? Това не е ли твой червилма? Тя Маржето ми каза, че е слаб бюджета. Шик, шак, шук. Не ми се прави. Какво пиеш, бе? Какво джокаш? Ко са ми остали те тук? Някакво ефтино вино. Сипи да се чупим. Айде. И аз си мислех, че някакви интелигентни хора ще ми вкарат да ми са на нивото. Те ми вкарали този простак. Виж какво? От сега ти казвам някакви любовни истории, тук гадженца, мадженца, да не съм видяла. Ще видим. Няма да видиш нищо. Сипи ми още. Сипи, че ми се ослади. Не ще го изпила. Сипи догоре, че още сега ще дойдат другите парчета, тук ще го изпият. Някакви силендури ще ми вкарат. Да, ще да си избирам спалня. Не. Винаги, когато подбират хората на кастингите, гледат да съберат такива, така че да стане резил. Най-често събират различни хора, типажи, които ще се противопоставят и ще са като буре и бърот. Като тези. Сейче! Какво? Абе ти разсъждавала ли ти? Разсъждавала съм, давай малко по-бързо по същество, че съм изнервена. Не се ли гледаш тук като... Има теория, сега никой не ми е потвърдил, нали? Но казва, че нетленните ни души, когато свърши земния им път на тази земя, злите Къде го изровихте това животно, ма? Оценката на Морков ли го взехте, ма? Сейче, слушай, това е много важно. Shik Brother!
Казва, че злите сили отново ни примамват да се преродим в тази матрица чрез бяла светлина. И ние не трябва да следваме бялата светлина, да отидем в другите измерения. Сичи, интересно ли е? Добре, кажи ми тогава, за какво да си общуваме? Ще да заобщувам аз тебе. Интересува ма как да се оправя с 748 лева и 35 стотинки. Седмичен бюджет да изхраня 15 гърла, да са зепнали всяка ден сложи нещо в устата, ма. Заради тебе и не орязаха с 15%, че не са научи, че този микрофон се носи и га ходиш да си реш кинеха. Че това сърците чуй да се шапъртнеш на пъти. Кебаби 15 бро трябва да се вземат, 6 лева са индигнали цените. Свинска вратна без кос. Яйца колко? 3 или 4 кори да вземем? Ама Сичи, това е много месо. Ма това е протеин. Добре, не може да си направим някакви веган кюфтенца, например. Какви веган кюфтенца, ма щавка изпила акъла, как тия мъжаги с толчави мускули ще ти издат веган кюфтенца, ма. Ама ти знаеш ли, че колкото по-привързани сме към материалните неща, толкова по-лесно отново ще ни вкара да се прераждаме тук. Дисквалифицирайте, ма вижте, с външен източник съм съселка, аз това живея. Не мога да го издържам това животно, тук сходства в ние характерите. Не излиза, ще го скуба, ти казвам. Във всяка една къща има типажа на Сийка, тази, която е пресметливата и за нея е най-важно какво ще се яде. Не знам аз какъв типаж ще съм, ако влеза в някой реалити, но знам само, че в първите епизоди продукцията много иска да й похвалят къщата. Каква е грозна каза! И турба! Mon Dieu! Много е тясно! Къде ще правим онзи плезир? Che brutta decorazione! Dio mio! Декорацията китайска ли е? Много е грозна! Говори Шик Брадър. Моля Коконе незабавно да се яви в изповедалнята. Разбира се, Шик Брадър. Изповедалнята. Разбира се, Шик Брадър. Коконе, бе разбира ли Шик Брадър, че не ти допада къщата му? Пардона ми, Шик Брадър, обаче то наистина много грозно. Сякаш обиколила елинци, всякакви китайски магазини и сложили тук най-големи буклуци. Коконе, един от основните спонсори в предаването обзаведе цялата къща на Шик Брадър с най-добрите и залежали попадения от аутлета си. Сигурна ли си, че това е окончателното ти впечатление? Съжалявам, Шик Брадър, аз не мога да лъжа. В такъв случай, скъпа Коконе, на Шик Брадър не остава друга опция, освен да те лиши от ежедневната ти доставка на шкембе чорба, която имаше по договор. Казвай, от задния или от предния вход да влизам наново? Шик Брадър се радва, че се разбрахме. Може да се върнеш през парадния вход. Wow, che bella casa! Не, той има някой! Wow, che bella decorazione! Dio mio! È bellissima! Декорацията италианска ли е? Много е хубаво! Така по-добре ли е? Да. Ще кажа само. Тата, ако знаете какво говоря, знаете. Ако не знаете, нали. Има един много интересен типаж. Това е този, който стои пред камерата и си води монолог, изповед, обращения към народа, към близките, към избирателите. Сещате се за кого говоря. Ако не се сещате за кого говоря, вижте го. Шик Брадър, то изключено ли е да направи едно обращение към дъщеря ми? Яна Изабелче, майко. Майка ти е добре. Тук ранат, напоят, добре се държат с нас. 16 парчета сме още, докато не са ме изпидирали. Давай, Йоанна Изабелче, сега е момента да наберем славата. Майка ти е влязнала тук да дигне абонатите, последователите, да топ да стана, майко. От теб зависи да поддържаш социалните ми мрежи. Трябва да има яко гърмеш, майко. Сега, на първо време искам да вземеш, да седнеш хубаво,
спокойно да направиш един скриншот, да ми се смени профилната снимка, майко. Аз ще застана и ще позирам сега. Направи ли, майко, скриншотовите сега? Ще отваряш на програмката с филтрите. На носа 3, на джуката 2, на кожата 3 или 4, зависим. Нали, ще дойдат хейтери, майко. Ще пишат, че нали, не отговаряло това на деца, показвам по Инстаграм и това дет по телевизията. Това, майко, е телевизионен грим. Нещата изглеждат по-различно. Гледай ме отблизо. Какви са мигли, какво е нещо, направили сама начетки, всичко е топ. Ако дойдат клиенти, ще пишат на лично съобщение, не връщаме клиент, ще кажеш майка, ще ва поеме, само ще изчакате, нали, като излезне майка ти вече, ще бъде модел, ще бъда мама модел, мама ти на тебе и модел на подражание нали, на всичко хората ще искат да приличат на мен. То тяло, то са извивки, то нали, рядко. Няма да връщаш клиент Йоанна Изабелче, защото тук са 16 парчета, ако не съм аз, друга шалапни моя дан. Ох, нали знаеш, майко, нашето инфлуенсърско мото? Кръв повръщам, кампания не връщам. И така, Йоанна Изабелче, искам на 100% да ме подкрепите. Инак, добре сме, тук има 2-3 мърши, дет не мога да се траим с тях, ма ти знаеш, че те е в живота. Обичам та, майко, целувам та, гушкай кучинцето, стискай го зарад мене и много ми липсваш. Ко ще идем днеска, бе? Понеже майката на Йоанна Изабелче е нов образ. Еми хора, надявам се реакцията да ви е харесала. В другия епизод ще се видим. Айде, чао!